Шокиращи съзнанието картини, рисувани по нашите земи, карат учени и изследователи от цял свят да онемяват. Пещерата Магура е определена като праисторическа библиотека, в която е събирано познанието на древна цивилизация, съперничеща си с Великата Египетска и Атлантска. Рисунките в пещерата представляват множество подобни символи, които имат малки различия помежду си. Това позволява учените да ги систематизират в малки групи. Така, ако бъде разбран смисъла на един символ, може по аналогия да се чете съответната група. Повече от 90% от тях представляват символи, което говори за наличието на абстрактна мисъл. Неопровержим факт е, че 26 от нашите 30 букви имат първообрази, изрисувани от цивилизация на близо 30 000 години. Над 1000 рисунки крият мистиката на познанието по нашите земи, което за мнозина автори датира от ерата на Атлантите. Същите символи са открити на хиляди километри от тук. Пещерата в Бразилия, Тока да Бокерао да Педра Форада, датирани на 26 000 години. Така това сензационно откритие поставя още въпроси пред изследователи и научни работници.